Тук. Не късай. Виж как се отваря. Сигурно да е торта. Така се отваря, мамо. Ти отвори ли хубаво? Чакайте малко. Ето. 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 Синьото за мен. Водата. Викам синьото да е за мен. Синьото за какати. Стоп! Те отварят ли се? Това се правят с тях. Реч, твоето това. Виж някакво нещо. Яйценца. А какво се прави с това, тати? Чакай да я виж. Ей, виж тук. От тук. Какво е? Не знам. Пиленца. Виж го, виж. Твоето е синьо. Майка синько. А тук горе виж моето пухано. И моето е пухано. Виж пухано. Виж отгоре моя синьо. Ама вътре има яйца. Как да ги издемнем? Не знам. Искам си яйцата. Какво ще кажете на Леля ви на каката? Благо!